Привет на всички, най-вече на другарите от Шкода форума. Това е Шкода Камик Монте Карло 2023 година, юли месец. Колата е чисто нова, на 150 км и по доста примери от ревюта в интернет и пространството. Ще направя едно бързо ревю относно качеството на материалите, най-вече за скърцащи, потропващи конзоли, врати, дръжки и така нататък, тъй като има доста премиум марки, които 2023 година скърцат отвратително. Така че ще започнем с задната част. Така, качваме се. Вижда се, че за размерите си аз се карам колата, предната седалка е в нормална позиция. Се вижда колко много място има за шофьорската седалка. Корите са с твърда пластмаса, но при натискане и допир в момента няма абсолютно никакво скърцане или паразитни звуци. Средната част също от пластмаса и при силен натиск за момента нямат абсолютно никакво скърцане, хлопане и каквото и там може да се сетите. Ето и на другата врата има леко подчукване, но дръжката като цяло е окей. Седалките са текстилни, пак казвам, задните кори са твърда пластмаса, средният тунел също, но няма паразитни шумове. Мястото за главата е доста голямо заради панорамния покрив, който не се отваря. Сега ще видим и отпред как е положението. Така. Ще направим един бърз тест на бутоните в самия автомобил. Тук вече имаме гумирано покритие. Доста приятно на досек. Отново няма абсолютно никакъв паразитен шум. Таблото също е гумирано цялото. Тук вече имаме твърда пластмаса. Като цяло почти никакви паразитни шумове. Така, сега ще разцъкаме копчетата. Отново няма почти никакво скърцане на материалите. Пак казвам, колата е чисто нова, но правя този тест с натиска на пластмасарите, казано на жаргон, защото доста премиуми 2023 година, говорим за топ марките, имат потресаващо скърцащи и хъркащи, така да се каже, интериори. Ами, общо взето е това.